Искам да вкара Taco Bell в България. Сега ще ви покажа как е. Избираш си от такава машинка, става доста лесно. И имат страшно яки менюта. Всичко е общо заето такава Латин Америка, по такоси, буритота и се е супер ефтино. Това просто го обръщате в евро. Примерно това е евро и 60 стотинки за цяло бурито. Този Taco Bell се намира в Гватемала, Антигуа и затова изглежда толкова старинно. Всички места тук на такива големи fast chains в такъв старинен стил, понеже Антигуа е доста готин и старинен град. И ето го моето меню. И ето да ви покажа какво взех. Взех си буритата и не знам как се нарича точно, но ето. Много е яко. Това вътре с начос. Много е яко и буквално ми струваше 3,50 евро. Просто не знам как ме взе по време.